Какъв прекрасен ден. Време за снимки! Стъпни плакамчко. Хайде, бягай! Здравейте, малки, големи, пораснали и не толкова пораснали момичета и момчета. Вие сте с рубриката Приказки за лека нощ от Пепа. Не забравяйте, че вечер за здрав сън преди лягане трябва да си изпиете хапчетата, чашата с топло мляко. Топло мляко. Не това. Казах топло мляко. Ето, това имах предвид. А фастъци? Казах фастъци. И така. Всички знаете историята за мравката, която неуморно се трудила и събирала храна за зимата. И мързеливият щурец, който по цял ден се припичал на слънце и само свирил. Но чуйте как тази поучителна история би прозвучала с балкански привкус. Где журиш, бао мравке? Тарчем цвръчко за папо, а ти де совен гуслана? Данас Боба Мара се венчава, па ве зоват да свирам. А кога падне снег, що ще радиш зимно си? Срамота не срамота, тражим, че е от вобожито. Мамо ти ебем, нечо да ти дам. На здраве. А как ли би прозвучала тази история при срещата на същите тези двама наши, но съвременни герои? О, госпожо Мравке, накъде ще се локализираш? За хранителния си режим биовещества ще си събирам. Ами ти е хитинов елемент. Накъде за този етноинструмент? Аз отивам на ивент. Виж, Калинката намерила един глупак и във фейса статуса смени си с брак. Абе, знам, че там ще пиеш и абсент и ще бъдеш кул и дзен. Кога прогнозата се усложни, кажи ми, какво ще консумираш ти? Срам, не срам, кога падне снег и запръска, ще поискам аз лизинг от твоята зърнена закуска. Аз пък ще те срещна с негативен вод. Гиди стар пасивен идиот. И така, мили мои, ако този клип ви е харесал, харесайте го и вие. Лайкнете и споделете. Ако пък не ви е харесал, натиснете дизлайк 2 пъти, за по-сигурно. Ако искате да чуете някоя приказка, разказана от мен, напишете отдолу в коментарите. Лека нощ! Тра-ла-ла! Тра-ла-ла! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Пепа, прибрах се, къде си? Кухнята! Готвя!
Ехо, здрасти! О, Слънчице, здравей! Добре дошъл. Ей, не се научи той да се обажда преди да си тръгне от работа.